И така, здравейте, извинете, просто изтеглих без да искам клипа, втори епизод. И това ще е втори епизод. Да видите какво направих. Направих ето тази каштурка. Наистина, направих я. И доста съм доволен. И без да искам го направих. Изтрих тъпите файлове с клипове. И сега извинете, но това ще е втори епизод. Наистина съм изненадан, защото се провали. Тук нищо не съм правил. Сега изпекох едно стекло и сега ще го правя. Само ви покажа, защото направо се изнервих. То било да изтеля всички файлове. Аз исках само този един, където какво правя. И направо съм изнервен. Не трябваше да цъкам така. Защо? Защо ми го причиняваш? И така. Това ще е за втори епизод. И ще се видим в трети епизод. И чао.